И добре, Тила, хелло! Здрасти, здрасти, как си? Ти как си? Сега слезва сцената, как се чувстваш? Много приятно, прекрасно дори, защото заряда от хората, които получаваш като си на сцена, е нещо, което не може да се сравни с абсолютно нищо. Направо ги уби. Ми мерзи, радвам, че така мислиш, стараеме се. Добре, да скачи ни малко, с какво свързваш Back to the Unity ивента? Ами аз съм за втори път на Back to the Unity, това е едно много яко събитие, което се провежда, защото се събират супер много изпълнители. И човек може наистина да направи една оценка на българската сцена, която да стъпи върху това събитие. Може да видиш всички кой докъде, кой какво дърпа напред, кой какво прави в момента като проект и като ниво на лайв. Уникално е, смисъл не е за пропускане като събитие за нито един ценител на българския хип-хоп, според мен. Аз какво се различава този ивент от останалите? Ами, според мен всеки един ивент по някакъв начин е уникален, защото всеки изпълнител се опитва да даде винаги макс на сцената. Всеки един, така че всеки път става все по-силно и по-силно. Добре, разкажи ни какво се случва около теб? Нещо ново скоро да очакваме ли? Ами, в момента работя върху две неща основно. Едното е новия филм, който заснехме през лято, тук късометражен, който се разказва за един бежанец и един овчар, за който съм ти казвал преди. Да. И вече е почти готов. В началото на годината ще го извадим и всички ще могат да го видят. Не може да го гледаме. Много, много остро пак прекъсваш въпросите. Това трябва да се оправи. Sorry. Ще може да се гледа във всички кина, които така имат интерес към късометражното кино, така че няма да е в моловете. Ама ние никога не сме били в моловете, така че няма значение. Другото, което правим е един албум, който е съвместно с Лърст, един брутален пловдивски битмейкър. Всеки един, който слуша български рап, вече трябва да е чул за него. Албумът е изцяло Атила и Лърст, работиме по него. Първия сингъл се нарича Гост, втория сингъл се казва Инстинкт. Тая вечер ги изпяхме на Back to the Unity за първи път тук. И така, ме радва, че хората пеят с нас тия чисто нови парчета. Оттам нататък да довършим албума, да го запишеме и лека по лека да почнем да го промотираме, да го показваме, да обикаляме за лайфове и така. Движиме се. Виж, всеки път иска да ми дръпне микрофона, аз имам толкова много неща, които да казвам. Аз толкова много неща да питам! Добре, питай, шегувам се. Добре, с какво ще запомниш сичащата 2015 година в личен план? Ами най-важното и лично нещо, което се случи за мен, беше снимането на филма ни, защото това е наистина нещо лично, което излиза навънка. Един филм минава през тебе по най-неописуемия начин, който може да се случи. И наистина, въпреки че за други хора и друга история, той разказва нещо, което е било вътре в мен и целият екип, който ми помогна. Така че това е едно от най-значимите неща през миналата година за мене. Нямам търпение да го гледаме. Няма как и да не те попитам, какво искаш да кажеш с музиката, която правиш? Събрано в едно изречение, искам много силно да помоля всички да мислят малко повече. Всеки ден малко повече да мислят. Не прекалено, но малко да мислят повече от това, което е. Това е в едно изречение.